Къде искаш да вариш тук на само? Кой този бе? Кой този бе? Чу дали, че не са вижда. Някой скачи Евко. Не бе, папката. То не е от него, е от мотора. Айде вече от доля, след си ги взими бе. От мотора е. С другата ръка. Малко не остава да върка наопак. Малко. Обаче на втория път. Той моторът мъчи, ама надделя с майсторлък. Павка. Слаб ли ти е? Не бе, то голям зор с този мотор бе, то. Ти разсъждаваш от твоя гледна точка, ама то са махите. Още една Ямаха едва бе. Нека покажи, надеждата таван гуми. Надеждата на Ямаха. Голям зор. Апа! Айде, Ямахите само свети гледат. Гарги. Само КТМ-ите май